Здравейте, аз съм Шарух Хексик, както виждате днес играме Far Cry Primal и продължаваме. Днес скоро ще се върнем ето до тук, понеже така и не успях отново да го направя това нещо, затова просто сега се връщам. Искам да ви кажа и да започна с това, че днес от 19.00 може да дойдете на лайвстримът ми, ще правя мега giveaway на 5 игри, но за да участвате трябва да дойдете, така че не изпускайте днешният стрим. А сега... Grappling Hook... Oh fuck, защо? Защо все още го нямам то... Момент. Малко беше лошо да тръгна през нощата точно... Аз изобщо ще мо... What the fuck, аз няма да мога скача тука. Еми... Fuck... Много лошо. Аз няма да мога скача тука. Но от тъпа работа. Трябва ми граплинг хука, за да мога да го крафт на него. What? Добре, момент, крафтинг скилс. Как изобщо се крафтва той, бе? Скилс, да, които... Ние все още не сме лънвали. Да. Пак. Аба баба, хелп. Я да видиме. О боже, тук има толкова много... The Grappling. Ето това. Фак. Еми... Шанс... Какво да се прави? Значи ще трябва да сменим сега мястото. Да речеме, нека дойдем ето тука. Нямах си идея, че ще иска граплинг хук за това там място. Така че идваме на... Опа, на там е опасно. Да. Какво като е опасно? Проблема ни е, че... е тъмно и абсолютно нищо не се вижда. Да. И тука... А. Лад, защо? Картата... Бъгната ли е? Лад, защо? Пише, че това е пътеката. Оле боже. То тука реално няма... Кръвожадни вълци! Бле, толкова ме страх да ходя пред нощта. Това чучело не се научи да не пищи по време на клиповете ми. Опа. Опа. Чувам вълци. Които никак не ми харесва. Звуците са толкова изруски, че си няма да къде просто повече. Не ме виждате, не ме виждате. Добре, избягах, ти имаш един бял вълк, който беше много кул, обаче... опасни са... Run for my life! Той е много кофти, че вълците са толкова опасни през нощта. Мен не ме виждаш, не ме виждаш. От тук сега ще моля се изкача. Е, и за това ли място ще иска граплинг хук, бе? Сериозно. И няма място откъдето да се кача. Добре, става ден. Ел, тук ще се кача този път. Ах, твоята кожичка. Може би за другото място има някакъв начин, обаче твърде далеч. Ай! Rest in peace! Коте! Коте! Лошо коте! Много, много лошо коте! Леле, какви са тия? Вълци! Пичове! А, ти си пич. Дайте да говориме. Пичам, ма изила Мари Баудаш. Ваш драмам. Хана...
квеста, дето да... Добре. Чао, чао. Даде ми квеста, аз сега се умитам от тебе. Така. Да събираме пръчки, докато можем, че... А тъй. Не. Don't touch me, please. И на там, да, уния простотите, я. Да, това е простоти обаче, защото видях се преди какво прочетох. Така че трябва бързо да помогнем на уинждата. Да ги рескюнеме. О, фак. Уу, това беше лесно. Момент. Мен. А така. Уинджа евента комплитед. Така се прави, помагаме си. Да бъдем задружни, защото и мене като ме хвара някой път, че ме изнасира, така ще му стат тия. Уху! Кой е старят? О боже, къд... Вие къде ще ме карате? Къде ходи? Алелуя! Ох, тука било плитко. Тук е малко крокодили, бе! Леле. Газ! Оле, мале! Тия тихи води са толкова опасни. Оле, боже. Лич на кемп. Добре. Чета се мутуй. Така, location discovered. Така. На тука предполагам, че няма нищо, не нататък трябва да бъде. Това нямаше смисъл да си го хъба, аз мога да си запали от тука. Малко тъпо постъпих. Какви са тия, бе? I'm dying, I'm dying, I'm dying! Какво не мога да те оцеля? Why? Защо не можех да го оцеля, бе? Момент. Дай му! Куче! О, те ме убиха кучето! Хил!
А тъй. Уууу! Така. Мен изчезва тука. Така. Това беше много много напечено. Така, то е изгоряло. Да запалиме. Предполагам, че и това. Какви са ти отзад? Какви са ти отзад? Оле боже. Ще излезна ли жив от тука? Бил жив ли бе? Кочо! Яш пес! Тук има още един някъде. О, това ще бъде една от най-трудните мисли, които съм правил сега. Но, това е цената на професията, да бъдеш уинджър. Край. Рип. Фак бе, фак бе, как ще ми убият кучето бе, как ще го оставя самичко бе. Reach the camp. Фак бе, всичко се провали бе. Поне имам ли си същите неща? Имам. Фак бе, значи. Кочо, ела още от тука. Ела още от тука, че всичко се провали. Добре, гордо опракме нещата. Сега да видим какво още остава. О боже, ти могли да се чупат висулки. Добре. Това може ли да се запали? Не, това не може. А, ей това тук съм изпуснал. Чайте, че нямаме много стрелички. Пали се. Оле, това всичко рухна. Готово! Това е може би. Flee the area. Фак, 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 фак. Е, сега вече може би. Добре. Готови сме май. А така, яш. Ядай ме. Добре. Уденеро, дайте дизизаме. Кучо. Момент, къде си излизаше? Ело тука. Ня. Най-накрая. Готово. И това беше тази толкова трудна мисия. Оп, добре, успяхме да направим
За жалост не твърде много време хора и ще трябва да приключим до тук. Та надявам се да ви харесва този клип, ако е така, мога да харесате, оставите ми коментар и да се молите за моят канал, за да бъдете всеки ден. Бори чак с мен, ще си ме следващия клип. Чао!